И добре, Диоген, за моите данъс. Това е реакция на моя песна. Деци леко. Това е моя нова песна. Да, оцените от 1 до 10. Да, от 1 до 10. Вижте каква е песна. Искрено. Искрено. Да. Особа. Една мужка. И една женска особа. Кога напише в коментару. Чекай. Една мужка и една женска особа. Кога напише в коментару. Црни церек. Мафия. Dobit će srce. Srce. Da, komentaru. Dobit će. Sve jak mafija ne napiše. Ko želi srce, nek napiše. Da. I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal Stana Xil. I napišite u komentarima ako još pije kafu. I... Ajmo.